Херос ТВ ви представя всяка събота и неделя два вълнуващи сериала с участието на Даниела Алворадо. Мария Евгения е погрешно обвинена в убийство. В една история на маниакално преследване, безсилие, страст и желание, тя ще се влюби в своят обвинител и ще трябва да избере между това дали да запази любовта на живота си чрез мълчание или да загуби, разкривайки истинската си самоличност. Гледайте всяка събота и неделя от 18 часа два поредни епизода на семейната драма «Сгрешена самоличност». И още. Никой в семейство Дела Вила не е подготвен за хаоса, причинен от внезапната смърт на вероятния наследник на богатия и влиятелен Диего Дела Вила. Семейството се оказва в безпощадна битка за надмощие. Тогава се появява Анхелика, бедно, 19-годишно момиче, което се влюбва в сина на убития. Анхелика забременява, но той я изоставя, за да се ожени за богата и властна жена. Нероденото дете е безспорен наследник на богатството и Анхелика трябва да оцелее, за да докаже, че доброто може да победи злото и че любовта е по-силна от омразата. Гледайте всяка събота и неделя от 20 часа два поредни епизода на «Грехът на Анхелика» от 19 май по Херос телевизия.